Гледате Денят започва сутрешният блок на Българската национална телевизия на 4 февруари. В минутите до 8 ще говорим за пари, заедно с председателя на Асоциацията на банките Петър Андронов, който вече е в нашето студио. Само да уточним на зрителите, че поводът да ви поканим тази сутрин е именно Българската народна банка, която обяви, че основната лихва у нас е 0. Така че още веднъж добре дошли да започнем от там как се стигна до този нулев рекорд и какво значи той. Добро утро първо на вас и на зрителите. Всъщност, наистина това е интересно за академичната общност, как от 300% през 1996 година днес говорим за 0%, основен лихвен процент. Всъщност, той е измерител на сделките между банките на междубанковия пазар, които се сключват за една нощ, за един ден всъщност, и показва каква е цената на парите. Цената на парите стигна 0, даже под нулата. Но Централната банка в нейния правилник, в реда, по който определя основната лихва, е забранила отрицателни стойности, иначе той щеше да влезе даже на негативна територия. Сделките се сключват между банките вече на отрицателна лихва. Това означава, а всъщност това, което е интересно да си спомним, е, че основният лихвен процент още 2013 година, на 1 февруари, беше 0,01. Тоест, това, което се е случило, не е кой знае каква голяма промяна. Всъщност, по-интересно е за статистиката. Но означава ли това, че ако наистина сега решим да си теглим кредит и при този нулев лихвен процент ще имаме поощрение? Аз пак ви казах, основният лихвен процент е отражение на сделките между самите банки, на междубанковия пазар за едно денонощие свръхкраткосрочни пари. Това не е цената по кредитите. Цената по кредитите се базира на различни индикатори, като международни индекси Юрибор, Либор, или пък се базира на цената на привлечените средства най-основно. Цената на привлечените средства пада непрекъснато. Вече приближава 1%. Толкова струват парите на банките от фирмите и гражданите, което автоматично дърпа надолу цената на кредит. Така че за една година намалението на цената на кредитите на новия бизнес е близо 1%. Много повече от 0,01, каквато е промяната, за която говорим. Сега, според икономистите, банките държат пари в системата заради стрес-тестовете, които предстоят и за които говорим от миналата година. Това е причината наистина. Банките държат пари, защото просто няма достатъчно възможности да кредитират. И нямаме достатъчно алтернативи извън кредитния процес. Няма желаещи или трудно се отпускат кредити? Не, напротив, кредити се отпускат по-лесно, отколкото преди кризата през, примерно, 2007 година и цената на кредитите е по-ниска, отколкото тогава. Онова, което липсва, е увереност и на населението, на хората и на бизнеса да направят по-мащабни стъпки за инвестиции за потребление. Увереност, сигурност, това се гради много бавно. И понеже споменахме кризата, дайте да изчистим въпроса, това, което Джордж Сорос повдигна още преди известно време. Предупреди, че трябва да се следи много изкъсо икономиката на Китай, защото според него оттам ще тръгне нова финансова криза. Възможно ли е наистина да повторим сценария от 2007-2008? Трудно е да спориш с Джордж Сорос. Още повече, че той има доказан опит и всъщност опита показва, че той предсказва много неща, но се помнят онези, които са се сбъднали. Всъщност, вече няколко месеца ние наблюдаваме ефекта от китайската икономика върху всички пазари. И индексът, например, на Нью-Йоркската борса Dow Jones беше преминал 18 000, сега отново се върна на 15 000 и нещо, 16 000. Тоест, китайската икономика влияе. Но пазарите не са свръхрационални в кратки периоди от време. Те поемат твърде емоционално отделни сигнали, преувеличават ги. И сега сигнала за слабостите на китайската икономика със сигурност е преувеличен и пресилен. Тя има проблеми, разбира се, и те не са малки, структурни, дълбоки. Но все пак тази държава има нереализирано вътрешно потребление в гигантски мащаб, колкото може би цял един Европейски съюз. Така че не може от сега да отписваме Китай и да се настрояме непременно за голяма катастрофа.
Разбира се, настройката на китайската икономика влияе на целия свят. В определени моменти и негативно. И ако Китай все пак успее да пребори тази криза, то бежанската криза и всичко, което вълнува Европа в момента, не се решава за година-две. Възможно ли е това да бъде и препъни камъкът в ръста на икономиката? Възможно е, защото всява несигурност в Европейския съюз и политическите спорове и конфликти се пренасят и в икономиката. Разбира се, че е възможно. Тези разходи, например, които Германия трябва да извърши, за да поеме големия поток и пречат да гледа към други инициативи, към други фондове, ограничава свободно движение, налага забрани. Изобщо със сигурност това влияе негативно. Но не е само това причината за слабия ръст на европейската икономика, за съжаление. Българската икономика и лихвите тук в края на миналата година, като гостувахте при нас, прогнозирахте, че през 2016 посоката на лихвите няма да се промени. Ще вървят ли нагоре за депозити и надолу за кредити? Само за кредити надолу, за депозити нагоре. Това би бил интересен процес. Обикновено трябва да се движат паралелно, защото отразяват цена на едно и също нещо на капитала. Това е по-приятно за потребителите. Да, знам, че е по-приятно. Общо взето това, което очакваме и разбира се, нямаме кристална топка, за да гадаем, но това, което большинството икономически субекти очакват е корекцията надолу да продължи още известно време, но вие виждате, ние стигаме вече нула и няма кой знае какво пространство за нови дълбоки промени. По-нататък е известно стабилизиране и ако имаме щастието европейската икономика да тръгне уверено нагоре, може да чакаме края на 2016 година обратна тенденция. Но това е много несигурно на този етап. А как да си обясним големият брой депозити въпреки лихвените проценти у нас сега? Просто липсата на желание за потребление и за инвестиции събира всички богатството на хората основно на депозити. Няма алтернативи, нямаш кой знае какъв избор. Не си уверен да инвестираш в нещо друго и това трупа пари. Това е характерната диагноза на всяка икономика в такава фаза. Когато бизнеса и населението още нямат сигурност за да предприемат инвестиции или потребление. Слава Богу, обаче се появява една индикация, която е позитивна. Нарастването на цените на недвижимите имоти показва първи стъпки на алтернатива за инвестиции, първи индикации за такава алтернатива. И дай Боже тя да се засили, да се стабилизира дългосрочно. Така че част от парите банките могат да освободят и те да влязат в други направления. Добър момент ли е сега за купуване на имоти? Казвате, цените растат, но пък лихвите падат. Лихвите наближават определен предел вече на падането, докато... Какъв е този предел? Ако говорим за ипотечни кредити, да. Новия бизнес вече падна под 5%. Дори да слезе на 4%, това би било вече наистина край на процеса на корекция. Докато онова, което виждаме от, например, Агенцията по вписванията, от статистиката, е, че цените на имотите са се коригирали за една година в големите градове с 5-6%. Голяма разлика между това, което лихвите предлагат като динамика. Какво бихте посъветвали вие? Да купуваме ли и да теглим кредит или не? Разбира се, че това е лична преценка на всеки. Който има нужда да си купи жилище, ще прецени според личното си имотно състояние, според доходите си, според сигурността си. Не трябва непременно да казваме, сега защото е по-изгодно, купете си непременно имоти. Не трябва това да е водещия мотив, но иначе времето е подходящо за това. Едно проучване ми се иска да напомня на нашите зрители на Gallup International, което показва, че 74% от българите предпочитат страната ни да запази лева като своя национална валута. Любопитно е как вие като банкер, специалист в тази област, бихте коментирали този въпрос. Аз не съм го виждал това проучване, но... Готови ли сме за еврозоната? Ние не сме готови, това е очевидно и самата еврозона не е готова за нас. Това не е въпрос, който изобщо може да се спори по него. Но иначе такова присъединяване има и плюсове и минуси. Като цяло изглежда, че плюсовете са повече,
Но всичко трябва да е въпрос на добре премерена стъпка, а не на емоции. Така че, когато има готовност и ако еврозоната е на краката си, е стабилна, не виждам нищо лошо. Ние без друго сме вързани към еврото и всички плюсове и минуси от сегашните му движения ги получаваме косвено. Липсва ни големия плюс на директния достъп до парите на Европейската централна банка и дистанционния банков надзор. Това също е нещо, което в момента няма как да се реализира. Без емоции. Казахте полезен разговор за пари. В студиото на Денят започва Петър Андронов, председателя на Асоциацията на банките. Тук до 8. Време за кратки новини сега и после ще си говорим за политика.